ситуация била преди това. Това става с прост захват, ако ти има гребло с него, чудесно. Ето така. Хващаш. Кажите, това минава над рамото ви. По този начин човек се дърпа с гръб към лодката, защото минава водата над главата ви, получава се въздушна възглавница. Вие можете да дишате спокойно. Ако ще се обърнали с лице към водата, просто няма как да дишате и почвате да се давите. Да. Затова винаги прост захват, гледайте всички. Той ме дърпа и вижте как вървя. Жилетката ме държи над водата, той ме хваща, ще вземе гръблото. И да, лесно. Като е до лодката, вече се го обработвате по същия начин, вътре и продължаваме. Така. Има един момент, когато хвърлили сте въже, не сте оцелили. Или сте оцелили, прибирате човека във водата, обаче да речем, те са двама. И вие искате много бързо да съберете въжето, за да може да отхвърлите пак. Единия край, който е при вас, го настъпвате, да, за да може да ви бяга въжето и тръгваме да го събираме. Въже се събира е така. Ако тръгнеш да го моташ е така, ще направи възли в лодката, никаква полза. Ставате стабилно. Много е важно, когато събирате въже, настъпания край да се пада с този крак, на който ще сложите така стабилно ръката. Ако ръката ви е във въздуха и тръгнете да го събирате, тя почва да се мотае и тук долу почва да прави едни панделки. Да. С това слагаме така ръката и почваме да събираме въжето. Има два варианта. Един е да го правим така на ласо, който не е много добър вариант. Другия вариант е да го правим един път насам. Един път насам. Един път насам. И така. Да. Значи, разчитайте на това, когато правите нещо, изобщо като цялото, не само с въжета, изобщо в ежедневието и в живота ви, да го правите премерено. Нещо, колкото по премерено и методично се прави, толкова шанса ви за грешки и за да правите глупости намалява. Значи бързо нищо хубаво не става. Затова методично и спокойно се намотаваме въжето. Човека там, който е в водата, ни чака. И сега вижте, тази трубичка, тя не пропуска вода по принцип. И тук долу има една малка мрежичка, тя е за отточване, но има един трик. Трябва ви тежест, за да изстреляте въжето обратно. Това въже тук тежи, ама недостатъчно. Ако искате да метете далеч, във водата сте, гребвате вода в турбичката и мятате нея. Тя лети много добре за нея. Никога не слагаме карабинер вътре, камъни или нещо от сорта, за да лети надалеч, защото целиме човека в главата все пак. И не искаме да изпадне в кома. Когато сме намотали въжето, взимаме си другия край и винаги го хвърляме странично. Ако хвърлиш отгоре, почва да прави възли. Хвърляш странично, възмотава се пак, близко разстояние, човекът се хваща и събираме въжето обратно. Thank you.
Да, въпросът ти.